Чудото на водата. Звучи просто, дори може би малко странно, но повечето хора са хронично обезводнени. Загрижеността за хидратацията е нещо, което често пренебрегваме в забързаното ни ежедневие. Започни деня си с чаша топла вода с лимон, а може да добавиш и няколко кристалчета хималайска сол. Събуди храносмилането си, хидратирай тялото си и помогни на клетките си да функционират по-добре. Топлата вода с лимон събужда храносмилателната система. Лимонът е богат на витамин С, който укрепва имунната система и също помага за усвояването на желязото. Водата с лимон може да подобри метаболизма ви, а хималайската морска или друга сол ще увеличат енергията ви, защото първото нещо, което се отделя от нея докато пием вода, е магнезият. А той задвижва моторчетата на клетката, така че тя започва да произвежда енергия, за да се самопочиства. Хидратацията е ключова за поредица от процеси в нашето тяло, от регулацията на температурата до поддържането на здравата кожа. Когато сме добре хидратирани, клетките ни функционират по-ефективно и се чувстваме по-освежени и жизнени. Започвайте всеки ден с този навик. И не само чаша топла вода с лимон, но и нов начин на живот. Отделяйте време за себе си и за вашето здраве. Малките промени водят до големи резултати. И не забравяйте, здравето е богатство, което ние носим и имаме отговорност към него. Бъдете хидратирани всеки ден и имайте един прекрасен и енергичен ден.